Приятели, вие сте с моя канал и в днешното видео ще отваряме пратка от Тему. Приятели, това са нещата, които поръчахме от Тему. Сега нека да ги анбоксваме. Приятели, първо започваме с връзката от саксофона, която се поръчал, защото аз свиря на саксофон. Ето и нея. Готина. Много ме кефи. Сега нека касвам. И това е мрежа за волейбол, защото ние имаме двор и можем да играем волейбол на него. И ми харесва. Приятели, това е на матч, когато се слагам да ми държи корите, за да може да не ми падат. Следващото приспособление ще го използваме за канала, а именно поставка за телефон на главата. Това ще ми помогне много, когато искам да снимам видеоклипове. Ето, мога да слагам телефона. Ще ви покажа после кадри от него как ми седи. Следващото са много видове различни лепенки. Ето да ви покажа част от тях. 50 на брой са. Ето. Тия различни стикери, когато няма какво да правя, да ги лепя. Следващото е нещо е това. Вътре се пълни с вода и си почиствам телефона. Това е служебният телефон. Пръскам на него и минаваме така с дъвичката и го почиствам, което много ще ми помогне да изчистя телефона. Също много обичам и футбола и затова си поръчах и едни жълти червен картон. Ето, това е за съдийско, защото много ме изкефиха и просто нямаше как да не ги купя. И приятели, това са едни надуваеми, които са за аплодисменти за матч. Ще надуя едно и ще. Ето, приятели, така изглежда. И това са за аплодисменти за матч. Те са 10 бройки общо. И така ще приключим днешния анбоксинг. Приятели, ако ви е харесал днешния видеоклип, ударете лайк, абонирайте се за канала с камбанката и не изпускайте някои от другите им видеа от мен. Чао!